Добър вечер, драги зрители! Днес започва шоуто Страх. След стабилен кастинг избрахме трима от най-смелите мъже на България, които ще се изправят пред най-страшните си кошмари. Днес ще видите неща, от които ще ви побелеят косите. Ако има малки деца наоколо, по-добре ги волете да се лягат. Това шоу не е за хора с слаби сърца. Моля ви, не правете това у дома си. Оставете опасността на професионалистите. И така, нека да ви запозная с най-безстрашните, най-безкрупулните, най-истинските нашите участници в първото издание на Страх. Здравейте, казвам се Цветан Стоянов. По професия съм шлосер. За мен страхът въобще не съществува, бих казал. Защото работата ми постоянно изисква да съм безстрашен. И моя кумир е Батман. Това беше в кръг на шегата, разбира се. Ще докажа, че съм най-безстрашният мъж на България и всичко ще го разберат. Здравейте! Аз съм Манол от Козлодуй и имам голям кураж да спечеля състезанието. Най-истинското състезание в България. Тук съм заради котката ми. Тя има нужда от ежедневна хемодиализа, защото е болна от бъбречна недостатъчност. Паричната награда ще й позволи да живее като всяка нормална котка. Здравейте, драги участници! Добре дошли на първия епизод на Страх. Сега следва първото ни изпитание. Единственото, което мога да ви гарантирам в шоуто Страх, това е самият страх. Драги участници, време е да свалите превръзките и да разберете какво ви очаква днес. И така, свалете превръзките. Виждате ли това пред вас? О, Боже мили! Ето Съм си представил. Не мога да... Това е най-ужасният ми кошмар. Изпитанието днес се казва Адският саркофаг. Всеки един от вас ще бъде затворен в специално изработеният саркофаг за нашето шоу. И този от вас, който успее да издържи най-много време с тези адски изчадия, страх ме, побиват ме тръпки само като ги гледам, той ще продължи в следващия кръг. Готови ли сте? И така, жребият определи днес пръв да започне Мано. Това си ти. Знаех си, че първото изпитание ще е за мен. Не знам дали съм готов да се справя с него. Все още нямам изградена стратегия. Надявам се тези неща обаче да не хапят. Колко време мислиш, че ще издържиш вътре? Не знам. Надявам се достатъчно, за да победя конкурентите си. Добре, готов ли си да влезеш? Като ги гледам, съм не толкова да се откажа. Смятам, че той няма да успее. И при това аз нямам жокер. Имах сестра и тя имаше едно от тези противни, гнусни мечета. Беше кошмар за мен. И от тогава имам психични проблеми, но се лекувам с годините. И за това си мисля, че аз ще победа в това изпитание. И така, Мано, с помощта на нашата специално изработена протекторна шапка, ти ще бъдеш предпазен от мечетата. Когато усетиш, че ние пускаме мечетата върху теб, само натисни специалния бутон и ти ще бъдеш предпазен. Не го ли направиш, рискуваш живота си. И така, Мано, готов ли си да се пуснеш изпитанието? Не. Спомни си за болната си котка.
Касандра, правя го за теб. Да започваме. Не! Касандра! Правя го за теб! Обичам те! И така, готов ли си? Касандра! Мога! Не! Касандра! Обичам те! Касандра! Не мога повече! Измъкнете ме от тук! И така, Мано преодоля страха си. Макар за 45 секунди той показа, че е безстрашен и се изправи пред най-големия си кошмар, а именно плюшените играчки. През цялото време в този сарковак аз си мислех за Касандра. Тя беше моята светлина в тунела. Само единствено благодарение на нея успях да преодолея страха си. След като преодолях саркофага с плюшените играчки, мисля, че вече нищо не може да ми се опре. И така, знаеш правилата. Мисля, че си достатъчно смел. Показа го на кастингите. Да започваме. Добре. Може ли да си помоля? Да, може, стига да не е на турски и да не е много дълго, естествено. Хайде, можеш. Трябва да стоиш повече от 45 секунди. Ако искаш, можеш да си броиш много. Не знам дали го искам. И така. Излагах за сестра ми. Да бъда по-силен пред другите. Ти са като жени! Не! Не мога да изкарате бързо! Цветан, твоето време е 45 секунди. Това означава, че резултатът е равен. И вие продължавате заедно напред. Беше много трудно изпитание за мен и мисля, че се справи много добре. И най-ужасното нещо беше, когато видях Мечо Пух да пада върху мен и се спомних за този ужасен, този ужас, когато бях малък, гледах Мечо Пух. Даже майка ми четеше приказки. Ми смразявах кръвта. И затова не издържах. Психически рухнах. Мисля, че бях на пределите на възможностите си. И понеже третия кандидат не се яви, а регламентът гласи, че шоуто трябва да бъде от 3 състезатели, водещият аз ще вляза за пръв път в света в страх. Това съм аз, Мано. Продуцентите трябва да ми плащат двойно за това, на което се подлагам. Но понеже сме в финансова криза, реших и аз да участвам, макар че съм водещ. Дано Господ да бъде с мен. Бъдете го бързо оттам! Виждате, че всичко е истинско. Виждате, че никой не е застрахован. Всеки един момент е
потенциален риск за живота на участникът. Когато влязах вътре и когато видях тези същества, вече целия ме побиха тръпки. Тогава той ги изсипа на лицето ми. Точно в момента, в който загубих протектора, едно от тези същества ме ухапа по носа. Тогава живота ме мина на лента. Сетих се за майка ми и за най-добрите ми приятели. Радвам се, че успяха да ме извадят на време. Иначе сега изобщо нямаше да съм тук и да си говоря с вас.